в Сдружение Русчук.бг. Тази вечер ще се насладим на едно горещо реги с Татяна Даскалова и ще поиграем на ластик с Валентин Йорданов. Но преди да дам думата на нашите гости, ще дам думата на господин Венелин Молнар от Сдружение Русчук.бг да каже няколко думи. Добър вечер и от мен в тази гореща юнска вечер. Русчук.бг се занимава с трансформиране на наследството на град Русе в 21 век, чрез урбанизъм или чрез подобни мероприятия, които сме нарекли като един цикъл от срещи, свързани с култура, изкуство и наука, културните квартали на Русчук. Идеята беше в градски пространства да го правим, но днес горещото време ни доведе в тази прекрасна зала. И последното, което искам да споделя, че много се радвам, че тези събития започват да се повтарят от към участници и вече правим второ такова с Таня и с Ваня, които ми позволява да им дам думата и да открие тази вечерната ни среща. Така че насладите се. Поздравления от нея. Заповядайте. Добър вечер. Сега с Танчето се разбрахме, че аз ще представям нея. За нея това, което мога да кажа е, че е завършила журналистика в Софийския университет Климент Охридски. До момента има издадени 2 стихосбирки, които може да видите на масата. По нейна идея и съставителство излизат на книжния пазар и у нас и поредица от книжки, женски тайни и рецепти. Поетесата е работила в родния си град като главен редактор на вестник Спектър и за кратко в ТВЦ Русе, след което е работила като експерт в съвета за електронни медии в София. От дълги години живее в столицата на Великобритания. Белгия беше. Добре. Има публикувани стихотворения на английски британското издание от тази година на The High Window. Те са превод от Том Едуард Филип. И следващото вече за мене. Това, което мога да ви кажа за нея, че нашето запознанство с Танчето стана в Лондон, съвсем случайно, където аз също пребивавах 10 години, но реших да се завърна за винаги в България. Пожелавам го и на нея. И нека да й дадем думата да представи стихове от горещо реге. Че горещо всички виждаме, защо реге, тя ще ни каже. Благодаря. Аз няма да започна за регето, първо да представя Ваня. Не е по-важно. Валентин Йорданов има издадени 6 стихосбирки. Той е работил като актьор в драматичен театър Сава Доброплодни в Силистра. Има написани няколко пиеси за куклен театър, като 2 от тях, Приказка за бръмбърчето и На гости на дядо Колета, са поставени на професионална сцена. Първата му пиеса за възрастни, комедията Казанджийница Родина, предстои да бъде поставена на сцената на град Харманли. Последната му стихосбирка, която той вече ви каза, е с емигрантска поезия, писана в Лондон, където е работил 10 години, след което се завърна окончателно. Аз съм благодарна на срещата ни заедно, защото и на срещата с Венелин Молнар, който представлява Русчук.бг, защото не само четем и се срещаме с вас, но и работим малко или много, се опитваме да работим за тази голяма кауза, да запазим архитектурното богатство на Русе и наистина един ден то да се превърне в културни квартали на града, където да се срещаме в уютно место и с спомените от преди и с плановете напред. Сега давам думата на Валю.
Много стихотворение. Горещо реги, да. Защо горещо реги? Ами това стихотворение, това е съответно едно от стихотворенията, от където излезе и самата стихосбирка. Аз ще ви го прочета, ще започна с него. Темпърът на гласа ти излива меден звън, трепти в мембрана, пристига с малко думи, потапяме в дълбини, пресича меридиани, чертае паралели между нас. Малко въображаемо, полунаистина, полуна шега, крачим смело върху черупката на глобуса. Ямайка е точката на привличане. И аз също ти вярвам на измишлетината, че в Южна Африка. Затварям слушалката. Ритъмът на едно горещо реги отеква в мен до зори. Аз обичам да пътувам, живейки в Англия, поемаш от културата, да пътуваш и да виждаш други места. И всъщност аз наистина в това стихотворение то беше като мечта да отида, но аз се сбъдна. Стигнах и до Карибския басейн, където невероятно. Просто е рай на земята. И го пожелавам на всички. Основно като пиша, целя в много от стихотворенията да покажа къде съм била, кое ме е развълнувало, защото не всеки може да стигне до тези точки. И дано да стигам така и до сърцата ми. Аз ще зачета още няколко стихотворения. Валя така и Шабат шалом. Днес еврейския народ получи Библия. Събира в страниците съседи, близки, родове. Баща и равен четат. Блестят сребърни свещници. Ливай се усмихва на слънцето. Шаул го дърпа за ръка. Моля ги, шепники, да не връщуват. Деца са. Забравят, че са братя. Израел и Палестина, Русия и Украина. Защо и вие? Не забравяйте, народи. Работейки с хора от различни националности, е нормално да се смесвам и да ме вълнуват и тези неща. През призмата на моя мироглед и как ги разбирам нещата. Това другото Севиля, другото стихотворение, пак е от тези мои пътувания. Розов олеандър и маслинови клонки танцуват фламенко. Ветрила от палмови дръвчета разхлажда. Страстна си Андалусия. Около двореца Алкатрас гондоли плуват под звуците на улични музиканти. Кучияш с загоряло от жертвото слънце кожа мекани в много елегантна бяла карета. Аз избирам пътя на самотния пилигрим. Споделям душички от сандвич с кълбите наоколо, малко преди да се помоля в катедралата на времето ти, Амиго. Едно мое любимо стихотворение, може би сте го чули предния път, защото прочетах едно стихотворение, но то вече в стихосбирката, между наши. Прошката потърси два мени, изстуди леда в чашата ти, подслати чая ми, докосна, погали, догорчава вино, зацелува, задимя в цигарата ти. Накрая застана тихо на мястото на вината между нас. Сделка. Продавам апартамент в България без картините на майстора. Няма нито една. Но си вярвам, че мога да имам. Без ароматните ябълки в ротиерата няма, защото никой не живее там. Без бюрото, спомен ми от баба, не знам дали още там след последния квартирант. Без съседите, с които си пиехме чаша в прибловено вечер. Без балкона, с гледка към Витуша. Продавам миналото само. Може и разбира
Валю. Да чуем нещо от игра на ластик, дали може да поиграем на него. И защо игра на ластик? Така, тази сбирка, аз съм само съставител на стихотворенията. За да се направи една книга, тя има нужда от екип. И екипа на тази книга е редактор Яна Кременска, една поетеса, добре позната в България, в Враца. Коректор е Мануела Янчева, фотография на корицата Михо Михов, корица и предпечат на Мартина Герова. Издателство Фабен, Велико Търново е съставител и производител на продукта книга. Защо игра на ластик? Най-точният отговор, понеже знаех, че винаги ще ме питат защо книгата се казва Игра на ластик. Аз мислех да напиша, че е имигрантска поезия, но такова понятие няма. По принцип това са стихове писани зад граница, докато съм бил в Англия и заради това си го определям като имигрантска поезия, защото те са писани на друга територия, но както ще чуете, много от стиховете или по-точно всички от стиховете са писани с мисъл за България. Защо игра на ластик? Сега ще ви, знаейки, че ще имам такъв въпрос, в началото на книгата сложих така едно обяснение, което искам да ви го прочета, защото то най-точно може би обяснява защо е игра на ластик. Някога всички скачахме. По принцип си беше момичешка игра, но покрай сухото гореше и окото. Скачахме и не знаехме, че целият ни път в живота беше своеобразна игра на ластик. Ластици много, колкото махали в България. Много са. Както и депутатите са много. Те също разтягат ластици. Подскачат, за да не заблудят, че играят, но всъщност от тяхната игра ни боли. Тръгнах от България, защото ми се скъса ластика. И беше необходимо да започна нова игра с нови играчи. Не знаех къде отивам, не знаех за колко, не знаех нищо друго, освен че ластикът има нужда от смяна. Онези, които го опълваха, се бяха обрекли на каузата да разтягат ластици. Тези, които скачахме, започнахме да гледаме на ластиците като на примки и често ползвахме хитринки, за да се опитаме да спрем играта с нашите животи. Не ни се получаваше, но ние мечтаехме и опитвахме. Ето за това книгата се казва Игра на ластик. Ще започна с едно стихотворение, което е посветено на любимата жена, която в момента е най-отзад и сме сложили отговорно да се занимава с опазването и разпространението на нашите книги. Необикновено чудо. Как искам да те нарисувам, но такава, каквато си в моите мечти. Не съм художник, не преследвам слава. И затова започнах с звезди. Листът не стигна всички да поставя и почнах да рисувам сърчица. Във всяко се опитвах да позная пулсът и нежната душа. После нарисувах и дъгата. Опитах отпечатък на ръката, извила се от някъде до тук, опитах отпечатък на ръката и стана чудо. Пъстротата чух. И птици сложих, и цветя оханни, дори поставих слънчеви лъчи. За две сълзи местенци не оставих, но за какво са ми в очите ти сълзи? Листът тогава почна да танцува. Размахал нерисувани крила. Разбрах, че те в тебе съществуват, покълнали от моята душа. Цялата книга съм разделила на няколко цикъла, като има цикъл за имигранти, има цикъл хумористичен, има за любимата жена, има за сина ми, има за мен. Сега ще ви прочета едно стихотворение, което се казва, той е от цикъла Родината ми, Вяра за вяра. Здравей,
Приятелю ли, кой вятър те довел насам? Забравил си ме ти, нали? Но аз за тебе всичко знам. Играехме си на войници в селската ни махала. В училище са ученици, а после глътна ни и света. Сега ме гледаш от високо, за честността не ме вини. Да те забравя? Не мога. Страхът като от сърцето ти. Завърна се Аллах да хвалиш в християнската страна. Опитваш мокро да запалиш, не се отказва от това. В дома ми влез, ще те почерпя. Не камен гост ми ти бъди, но вярата ми не почерне и приятел, че ми остани. Подай ръка без ръкавица. Моят Бог и твой Аллах, навярно са съученици, да станем брати като тях, с любов да влизаме в храма, а не с кървави очи. Злоба между нас да няма. Аз Бог, а ти Салах бъди. И едно стихотворение, което се казва Гайдар, от същия цикъл. Издува бузи и надува, подлакът е затиснал мях, а тишината се вълнува и се промъква между тях. Ручилото не е доволно и ядно почва да ръмжи. Изписква гайдата свободно и почва песен да реди. И затанцува с ръцете гайдарят, сякаш меси хляб. В окото му сълза просветва. Тъгата не навява смях. Той сякаш с гайдата разказва за себе си, за младостта. Изгушил е до своята пазва, раздава звуци на света. Какъв тандем невероятен под купола на този свят. От звуците им лъха святост, гайдарят с гайда е богат. И искам да ви прочета едно стихотворение, което е от цикъла хумористични. За да ви представя живота на българите в Лондон. Това е написано по пълната схема на стихотворението "Опълченците на Шипка" от Иван Лазов. И съм го заглавил по Лондон. Нека носят и още да играят тото. Пътищата нека са тяхното мото. Някои са надути, други мълчаливи. Има и капути, има ги и диви. Нека да се гърчат от сутрин до мрак, ако може даже вечерите пак. От Стратфорд през Лейтън до Ромфорд дори, да бачкат като луди, да правят пари. Нека им се хилят румънци, поляци, нека им показват неприлични знаци. Нека умора в петъците има, нека един върши работа за трима, нека, било е и нека напред за наши има и поклука късмет. Англичанинът нека опулен мълчи, как бачка човекът за тия пари, защото там не иде, има и други, които просто нямат никакви заслуги. За гордост, за хвала и за комплимент. Българин, това е странен елемент. Българин, това е човек несломим в европейски огън, гъст и черен дим. Тайната е проста. Само с две ръце всичко се постига. Тонът е перце. Лъвът е в кошара, но не и в клетка. За 3 години свършва една петилетка. Българин не знае ни болка, ни срам. Историята винаги почва оттам. О, Лондон! Уикендът пристига в петък след обяд, всичко като в книги, чантите пръщят, магазини пълни с нашего брата, щандове изпразват бързо от месата, бутилки с уиски, водка и бира, количката вече едва ги побира, започва едно голямо състезание. Българин с българин е все съревнование. Чува се глас, настъпва облегчение. На щанда вече има пажони с намаление и ура отеква. Всичко полетя.
Към щанда с преоценка за още меса. Чужденците тръпнат друг път не видели как всеки в най-ефтиното отделет се цели. Блъскат се, ругаят, посягат на бой. Предстои 2 дена огромен запой. Ще ти ми разкара всеки техен дом. За 2 дена отмора финансов погром. Но никой не мисли за работа вече. Нахранени, напити и самцузи облечени ще има какво за горбета да разправят. Затова и паундите никак те не жалят. Като лъвове тичат по страшния редут, усещайки жега и жажда. Не труд. 3 часа вече се плъскат, ругаят на майка. Въглища тук няма, един се завайка. Всичко утихна, но някой изкрещя. Теско е отворено има сега. Към целта талази поемат с турби. Някой подбягва, друг едва върви. Но в Теско треперят от този рояк. Миналата седмица същото бе пак. Телефони почва странно да звънят. Чалга зазвучава в падналия мрак. Чуват се песни със странно естество, но кой го е еня, а и за какво? Щом въглище има, ще има барбекю. Лондон веселбата българска чува. Какъв народ странен работи като хала, но дойде ли петък, той почваше бала. 2 дена ядене и пиене до смърт. Народът е видимо оцелял и твърд за сладката радост, какво не се прави. 5 дена, щом трябва, и сън ще забрави. Цял свят в петък в нас ще се звери, за силата им отговор не може да намери. И днес još Лондон, щом петък наближи, за нашите си спомне и в страха си ври. Легенди се разказват за партита диви, но няма кой за смет да раздава сливи. А какво представлява метрото в Лондон? Аз съм го описал в едно стихотворение, което съм го кръстил ароматно шеговито. Също от цикъл хумор. Как ухая в метрото на непрани чорапи, на храна на развалена, на пюре от домати, на възбудени нерви, на безсънни кошмари, на горчиво безвремие, на пепелник с цигари, на печено свино, на порова дупка, на разложена диня, на вкиснала супа, на памперс използван, на вмирисана риба, на ферментирало грозде, на падарска колиба, на кравешка тор, на овчи кошари, на шапки на мор, на котки умрели, на газ от слуница, на нужник обществен, на драна лисица, на лук и на чесън, но никой не пада, търпи и пътува. Излезе ли вънка, започва да псува. Айде да ви дам танчето пак малко. Доста романтично. Аз не знам как да имаме към любовта. А може ли да микрофон? Както ти удобно. Ако не ме чувате, ще слушам. Ами включвам с любов. Късно признание. Завъртаме в 5G измерение. Стояла кротко, избутана въгъл на сърцето, по-точно в извивката му или в някой капиляр е пренощувала нееднократно навярно. Години наред е пътувала в артериите, пулсирала е дълго там, оцеляла на енат, помита, побъжда, разсипва. Чак сега разбирам, защо англичаните имат фраза cut the blood out, да си отреже кръвта. Реже я бавно с най-тъпия нож от стария кухненски шкаф. Аз явно обичам горещо. Нали съм си Русенка? Горещо. 2 жени вървят пред мен в среднощен шумен Лондон. Готвят с думи и жестови пикантна храна. Докато гадая откъде идват, амазонките отключват врата с надпис Карибски остров. Всички ритми, подправки, аромати се скриват от мен. Виждам само кадриците ми да те целуват страстно Лондон. Аз продължавам още малко напред по дългия път към дома. Това го написах, наистина виждайки 2 жени пред мен, вървейки в среднощен Лондон. Прибирах се късничко утре. Филизия. Една нощ дядо си тръгна за винаги. Лозата опъна Филиси да достигне. Баба прибърза здраво да тръгне ленчички към смата.
засегнали нас. Като гроздови зърна се затъркаляха годините, повлякоха и нея надолу, не ги видяхме и двамата от тогава. Съседените ли? Казват, че си гуртували в лозето, млади и безгрижни изглеждали, още нямали деца. Съседите ли? Не ги познавам. Чета имената им и тези на баба и дядо. Там, на края на селото, където се протягат толкова много фелизи, че не се наема да ги пренебрегаш. Шиша Пангма, Хималай, 2008 година. Светът е малък, а земята е кръгла. С хора като теб е връх след връх и огъба е смисъла и времето от човека. В Княжево цъфтят божури. Майя, хората те викат, ехото се връща, но не идва от Витуша. Кажи му, от коя планина, че забравихме името й, Боян Петров. Това е написано за кончето, на което наистина ме постригваха в центъра на Русе. Галоп в салона за постригване на София. Кончето, на което ме постригваха, отдавна го няма в фризьорския салон в центъра на града. Полющен е тук-там, препускаме с него в нощта на музеите. Аз облечена с карирана пелерина, то най-красивия жребец, без опашка, който още обястват, те са нещата ми. Пак се появи горещото реки. Към остров Барбадос. Нямам идея, защо Христофор Колумб ги е кръстил света Урсула и 11-те девици. От уроците по география знам за малките Антилии и на границата между Карибско море и Атлантически океан на изток от Пуерто Рико. Те са 16, някои са необитаеми. Британски Вирджински острови. Хиляди палмови листа ни посрещат по крайбрежната алея на Тортола. Горещата февруарска сутрин една възрастна тъмнокожа американка пресича булеварда. Питаме за интернет кафе, а тя ни отвежда до приличен хотел с басейн на брега. Разказва за опасния път на дрогата по тези места, за живота си, за любимите холивудски актьори. Пише ми адреса на малка салфетка, няма телефонен номер, но пише този на дъщеря си във Флорида. Слънцето и сладкия вкус на коктейла или препарят устните ми. Купуваме една кубинска пура за разкош. Преди да отплаваме, капитанът съобщава имената на двама-трима липсващи пасажери. Корабът потегля на клюк без тях. Но нази другата в мен, авантюристката, остава с кокосов орех в ръка. Джоба здраво стиска салфетката, а Боб Марли и напомня да не се тревожи. Всичко ще бъде наред. Дримс. Понякога живея от дома, но много рядко. Тогава пия кафе в хола и гледам филм по Netflix. Обикновено в неделя след обед. Случва се да живея с теб в мислите. Тогава времето лети, правим си пуканки, изгарят преди да се опитали даже, нещо ти бъбря, ти ме слушаш от време на време, целуваме се. После отиваме на цирк. Седям загорозен ядки и памук, клоунът ни подарява балони. Аз живея там. Стъпвам на пръсти по въже, високо скачам, преобръщам се във въздуха, живея там, а в живота ли играя някоя друга, която не сбъдва детската си мечта. Шекспиров театър. Звуци излизат от сцената, разтварят купола, муркат се в темза. Весели туристи снимат карта за пътуване с 25 Шекспирови пиеси. После сядат до нас в лодката. Лятна нощ. Сън, в който живее и днес.
опият. Истината седна до мен, нахакана, силна и дърпчива. Покани ме да опитам от нейното наргиле. Сега вече не помня друг вкус. Устните ми лепне горчивата и цвет. Пепелутки париси, ако си тръгнеш от мен, всички кипариси ще спрат да растат в нашата градина. Морето ще се отдръпне навътре, а шезлонгът до мен ще потъмне от твоята сянка. Ще ме пази от тежкото слънце, докато накрая изгоря заедно с къщата. Потъване на скай. Здраво се вързах за теб. Водиш. Две капчици се стичат между брана ми и през твоите лапички влизат в тревата, там където ще потънем в зеленото и сърце. Аз работя с много деца и понякога посвещавам стихотворение на тях. Това е такова. Игра. Аз не съм кралица Рафи и няма да стана, но ти може скоро да си добър тенисист като Надал. Най-хубавото днес е, че и двамата сме в приказка с хепи енд. А ти си рицарът, който ме пази от драконите навътре в мен. В тази книга, освен за България, носталгията, тя не е носталгия, по-скоро това стихотворение е точно такова. Винаги ме интересува, пишейки мястото и времето. Особено времето. Защото ние живеем в различни пространства и ние носим в себе си животите от нашите прадеди. И много от нещата, които пиша, са точно на тази тема. Място и време. Искам да се върна в България и да заживея до морето. Сутрин ще пиша по пясъка и всеки лош спомен или сгрешена буква вълните ще изтриват. Няма да имам компютър, таблет или някакво подобно устройство. Нежният бриз ще ми стига за всичко, ще се къпа в солената вода денем и нощем, ще има стая с много картини, книги, кафеварка за събуждане, ще има телефон, ще се обаждам на приятели по целия свят и всички ще могат да се обаждат когато и до когото поискат безплатно, по всяко време. Пред къщата ще има всякакви цветя. Няколко палми, кокосово дърво, до него нарез смокиня. Да, знам, че в България не береят кокоси, но ако някъде съвсем на юг, може пък да се родят в малко оранжерия в дъното на градината. Ще има лятна читалня, като тази през моето детство в парка на младежта в Русе. Ще има онази дървената гъбка лавка за студена лимонада, розова, червена, зелена, авентова, малинова, ягодова. Друго ли? Ще имам с малък самолет. Веднъж съм държала кормилото като дете, но тогава ще го управлявам. Сутрин ще мога да пия еспресо в Тоскана, никога не съм ходила. А вечер ще танцуваме алеги. Или ще слушаме джаз на някой тих остров с любим човек и с най-добрите ми приятели. Скай ще е до мен като преди, ще плезе език срещу вятъра. Искам да заживея до морето. Искам ли да се върна в България? Много хубаво завърши, искам да се върна в България. Аз сега ще прочета тук, както на всички, така и на тебе едно стихотворение, което се казва Раздяла. От това стихотворение съм описал преди да тръгна. Опа, бе! На гарата праща, щом влакът и свири. Не, изчакай. На гарата праща, щом влакът и свири. Мама помаха. Лицето си скри. Мъгла я прегърна и вече не виждах жената любима с влажни очи. Далеч аз отивах, не знаех за колко. Какво ме очаква в чужда страна. А мама понесе разделата с болка, но дума не рече. Остана сама. По спомени сякаш дрънчат колелата. А мама навярно още
стои. Снимката моя и топли душата, отдавени в мъка са двете очи. Майчице е скъпа. Такъв е живота, сърцата ни ръфа по-зъл и от пес. Разделата знае адска жестокост, дошла като молния от чужд интерес. Дали ще дочакаш детето си, мамо? Въпросът ме мъчи и теб те души. Вече потеглих и връщане няма. Прощаваш ли, мамо? А мама мълчи. И като отидах в Лондон, там имах, даже не знам сега кое да използвам, щастие или нещастие, да живея 10 години с украинско семейство. За разлика от много българи, аз не си сменях квартирата на период от време. Аз влязах в тази квартира и за 10 години излязах от нея. Освен фанатизма, който имат украинците, който вече всички знаем, който до някъде аз пък го оправдавам, защото пък ние не можем да обичаме родината си по техния начин, а те обичат. Имат една много хубава песен, която се казва "Мамина сорочка", която е преведена на български "Роклята на мама", която е много така нежна и хубава. На мен ми стана любима и аз, може би под въздействието на тая песен, написах едно стихотворение, което се казва "Двата цвята на майчината сълза". Когато тръгвах на горбет, мама цяла нощ не спа. За моят път и за късмет с два цвята вшиваше сълза в ризата, която утре по пътя щях да облека. Заварих я си глада сутрин, облякох я и отлетях. Червеното ми каза: "Мама, ще те предпазва за късмет. Така в пътя ти да няма, тръгни усмихнат на горбет. Черното да ти напомня за липсата ти у дома. Отпих очараната стомна солена майчина сълза. Челото мама ме целуна и сриза ме благослови. Ти чакай, мамо, ще се върна на място, камъкът тежи. Където и да съм, ще нося дарената от мама обич. А тя струхи и върчета боси ще храни и за мен ще моли." Да, аз си спомнях обещанието и се завърнах вече в България. Нека да пуснем 127. Сега ще прочета няколко стихотворения на фон на музика, защото тя също дава внушава. Това стихотворение съм посветил също на съпругата ми и се казва "Целуни ме". Целуни ме, когато поискаш. Целуни ме, когато сме двама. Целуни ме, далече и близко. Разстояние в ласките няма. Целуни ме, щом буря вилнее. Целуни ме, щом слънце изгрява. За вълшебни целувки копнея, а по Коледа чудото става. Целуни ме, дори да съм потен. Целуни ме, пребит от умора. С целувка започва живота. Ще отвърна с целувка, че мога. Благодаря. И последната името, което казахме, това беше на 139. Сега ще прочета едно стихотворение, което съм посветил на сина ми. Аз така се създадах една традиция да посвещавам стихове за рождените дни на съпругата ми, на сина ми, и това е едно от стихотворението, което съм написал за него в рождения ден. Празнувай, сине, и бъди честит. Цифрите на твоите години те качват с стъпало към върха. Трицифрени са стъпалата синя. Качвай ги с усмивка и с мечта. Не си мисли, че вече си високо.
изкачването те първо предстои. Знаеш, че морето е дълбоко, но него за съдба избра си ти. Но даже и в дълбокото помни всички те качени станала. Те правят, утвърждават Твоето име, качените със смисъл на върха. Достоинството ще ти качи високо, а също честността и доблестта. Дори и Дунав тръгва от поточе, а тук го виждаш. Истинска река. Водите му са същите обаче. По пътя си от опит се множи. Да се запазиш, твърде много значи. Празнувай си и честит бъди. Да, това ще бъде без музика, защото стихотворението се казва Цървул. Цървулът си е все цървул, без свят, без пол и без държава. За него всичко е фасул, всичко е пари и слава. По-далеч от своя нос не може нищичко да види. Той винаги ще бъде бос, заключен в черупки миди. На улицата е цървул, терлик е в собствената къща. Като балон се е надул и сянката си той прегръща. От него дирене личи и отпечатък не остава. А ларедникът му боли, цървулът е с лоша слава. Цървул е диагноза, май. Не се нуждаем от цървули. Българио, мой земен рай, от тебе те са се почули. Така, искам да ви прочета едно стихотворение, с което да поздравя присъстващите мъже в залата, защото по принцип, когато има такива четения, всички поздравяват жените, аз так искам да поздравя мъжете, с стихотворението Завет. Завият ли очите ми с дантела? Посипят ли ковчега ми с пръст? Загледай се в крилете на орела, разперени като надгробен кръст, и запомни, че мъж не се жалее с пресипнал глас и сълзи в очи. Мъжът обича вино да се лее. Мъжът обича песен да звучи. Мъжът обича с вятър да се бори. Мъжът обича мирис на тютюн. Той никога на колене не моли, закрева се в хляб и в кошум. На колене мъжът е като знаме, пречупено сред бойното поле. Мъжът е мъж, когато се изправи и тръгне пред препускащи коне. И ако ти, орела, ме познаеш, с нагата си топола изправи. Запей ми песента, която знаеш, единствено от нея не боли. Разлей ми вино, за да се опия. Цигара запали да ми дими. Повикаш ли ме, няма да се скрия. Поискаш ли ме, хляба да целуни. Сега ще прочета стихотворение от един друг цикъл, който се казва Героите на България. И това е монолог от килията. Това е като монолог на Миралай Тевфик Бей. Това е последния турчин, който е влязъл в килията, за да моли Левски да подпише преклонението пред падишаха, но Левски отказва и какво казва Тевфик Бей. На име се Джинги Бей. Аз го доказах наяве. 3 затиета само ти бяха конвои. 3 пред вярата твоя изправих, но ти не получи помощ за бягство от свой. Кой го е за твоята мисия свята? Всеки очаква друг да нагази
Жертва се ти в името на свободата, аз те разбрах и святото дело оценя. Сина си ще уча да ходи по твоите стъпки. Животът е нищо в свирепия зъбеш седен. Точен съм, да, но идеите ти са ми скъпи. Народът е сляп, когато е обезверен. Ти имаш корона от Бога си. Той те обича. Сеяч си на бело, но кълнче дори не видях. Пустина да сееш изисква се истинска смелост. В твоята смелост аз, твоят враг, изгорях. Ти моите ордени сне, поклон ще ти стоя. Един миралай пред апостола свежда глава. Светът ще мълчи, като чуе тази история, а твоят народ ще ти чества дори и смъртта. Никога не съм чел в толкова притихнала зала. 3 март. 5 века кървиха венците и за големи майки кълняха и се сбираха в локни сълзите под очите на народната стряха и мълчаха към баните мъдро, сякаш ехото сбираха бавно. Онзи екот, след който ще съмне и хомотът на роба ще падне. И дойде тази дата свещена, с много кръв и сълзи напоена, и народът задрямал прогледна, и усмивки народът зачена. Свободата жадувана шурна и заля пресушени надежди. Радостта бе безумна и бурна, след вековно жестоко падение. 3-та дата на 3-тия месец те огря, моя мила родино. Дякон Невски за теб бе обесен, за да бъде небето ти синьо. Добре, сега дам думата на Таня и после мисля да ви прочета едно стихотворение, което не мога да си го сбиркате, понеже при мен е традиция на всяка среща с такива, които провеждаме поетични вечери, да чета по едно ново стихотворение. След това ще ви прочета едно ново стихотворение, което съм написал и ще ви кажа за какво е то. Сега Танче, готова ли си? Да. След толкова много патриотизъм, страст и любов към България, аз каквото и да прочета. Ти ще прочетеш това, което си написал. Най-много, може би аз. Като парфюм носи твоя мирис на тютюн по кожата си. Ти си тръгваш всяка вечер към Троя и вечеряш с хубавата Елена. Светулчица идва на чердака при мен. Стара е тази любов. Също като името на планината наоколо. Борови иглички пробиват мисли. Цялата ми кожа е изподрана от тях. Дишвам те, гора от любов. В теб искам да горя. И аз се връщам на горещо реги, за да не спре ритъма на танца. Съобщение отвъд океана. Такава сутрин синьото на небето е тихо и прозрачно красиво. Изписва съобщение от далечен Сиатъл. Спомени, сточни години, мълчание, което става. Аз съм тук и сега на веранда в градина в Лондон. Славият и снигерчето пее в божествен синхрон. Не смея да ги сравня с никой оркестър, даже и с този в Миланската скала или Верона. Само си мечтая скоро да си купя билет за там. Какво ми липсва? Нищо, ми казва слънцето. И целува навсякъде. Бранденбургската стена. Шумни туристи като мен си правят селфи пред нея. Едно балонче полита нагоре, детенци от тълпата, догони и преминава от другата страна на стената между някогашните Западна и Източна Германия. Стената мълчи, погълнала спомени, в тях балони на надеждата се пукат един след друг, както някога. Момиченцето се смее, нейният балон лети свободно нагоре, над всички стени и прегради, които може да си представите.
Правете любов, не война. Сапфир е умно еврейско момиче. Питаме на коя страна съм във войната. Отговарям ясно. Във войната всички ние сме равни. Тя се съгласява. На другия ден е празник на книгата. В Англия има традиция децата да се костюмират в любими герои. Тя си избира военна униформа с израелското знаме. Сега пък майка ѝ се чуди и ме пита защо училището забранява това. И докато отговарям спокойно, си мисля, че аз воювам, за да оцелея всеки ден, но не го признавам. А вие сте на моята страна, нали? Не искам да умират деца в Палестина, Израел, Украйна, Русия и където и да е по света. Не искам никой да умира безсмислието, наречено война. В тази книга съм включила много стихотворения и от пандемията, защото първата беше издадена, тя излезе точно по време на пандемията и писаните по време на пандемията и след това влязоха във втората ми стихосбирка. За това ще ви прочета няколко. Москитар по време на пандемия. Нежни са стръкчетата на тревата тази сутрин. Прозрачни и зелени са като самия тя парамис. Питаш ме за всички дръскотини по мен. Преживяваш ги. Докусваш обиците ми, червени са, това е любимият ти цвят. Вървим срещу режещия вятър край Темса. Безстрашни сме. Аз не зная коя съм. Ти си един от тримата москитари. Моля те, научи ме как се приема смъртта. После ще подредим релсите на влака. Ти само пази с малките си ръчички основите на тунела. През него ще преминат мама и тати. Ти и аз. И всички човечета от твоето лего. Ще преминем всички. Нежни са стръкчетата на тревата тази сутрин на Рамис, като твоите пръстчета, които докосват обиците ми. В клиника Флоренс Найтингейл. Видях се в най-голямата клиника за лечение на COVID в източен Лондон. После се сетих, че още искам да си пъкна ръката в джоба ти, да е студено, да си говорим, да завирам за тъгъла на историческия музей, да прегръщам скайби, да я гушкам, да се ядосвам, да се смея с приятелки, да се тревожа, да си слагам червило, да виждам очите на детето ми, да чувам птиците, да ме пари слънцето, да се обаждам всяка събота до България, да отида на море, да скачам срещу вълните. Искам да съм болна от любов към живота. Затова се прибирам дома след малко. Двама. Аз и ти, две сенки малки, бързат строфата на хиляди коне. Няколко живота ни деляха две планети от едно място. Звезден прах и спомени се ронят, плисва дъжд внезапно, пада метеор. Пеперудите с крила говорят, прикази на този град. Ти и аз сме пътници в него. Пътници сме всички своите съдби. Във влакове с препълнени купета, някъде, където сме били. Ти ме чакай утре, с теб аз да се прибера. Две самотни, малки сенки, бързат към дома. Никулден. Памет на моя дядо, който беше капитан на кораб слушател. Споменът, скрит в шаран, изчистен от люспи, напълнен с орехи и лук. Коремът му зашит здраво. Най-пикантното остава невидимо. Сядаме около него в топлата кухня. Корбани и Никулден. Според вечерните новини Дунав замръзва. Дядо се усмихва от кораба. Вместо с шал и балтон е облечен с лятна моряшка униформа. На балконите му има безброй звездички. Исках като поразна да мога да ги изброя. Те вече са толкова много години и гости в шала.
майка. Косите и сняг, валял цяла нощ, целият декември, цял живот. Дланите най-сложните карти, с пътечки магистрали, към мен, брат ми и децата ми. Очите, най-добрите пристанища за акустиране след буря. Много с напредване на годините много ме интересува рода ми, изследването, което започнах, успях, искам да напиша книга, това е стихотворение излезе. Това ми вдъхновение. Родословно дърво. Измачкани от препредаване с снимките на моите роднини, кугаят ми на грозди, сушени плодове, на пресни орехи и сирене домашно. О, колко много са го пазили хамбара, преди да се роди в брашното, първото им чедо мъжко. Рождествана е бяла, прашинката, търкулнала го в обора на живота и знам, на Коледа той всички нас ни е поискал, замесени от кал, любов, от сок на нарез лама и от реброто на Адама. Архангел. Есен е. И Михаил си отиде там в небето студено. Чакам го днес да ми пише нещо за баба и дядо. Чакам на поща Нива. Само листа пред вратата. Аз се прибирам на топло. Уж беше мрачно при вечер, а пък в кандило изгрява слънце над моята къща. Светло и ангелско става. Баба с дядо се връща. Лилибет и мечето от Падинка. Тихо е в замъка Уиндзър. Символи на кралството са положени на мястото на тежка корона, пее гайди от Шотландия, орган нежно им преглася. Елизабет II се връща при своето семейство. Лилибет казва нещо на Падингтън. Днес беше най-студеният ден в годината от връщането. Двамата пият чай и се шегуват в замък, далеч от света. Това е Кръстова гора в Родопите. Преди няколко години посетих това место и написах стихотворението. Хора прегърбват пътеки, прескача мътка през урвите, молитва катери нагоре, звънват стада, лопатари, боде сърцето, паракли си мигат, светулки, Орфей, запява ей там, където самодиви целуват, кръст и небето. Урок по български език. Софи ме учи да не се страхувам. Иска да влезе в зелен тунел, играчката е някъде по средата, а изходът е далеко и нависоко. Страхът ми не позволява. Спираме точно по средата, тясно е, не мога да тръгна обратно, връщам се без да виждам изминалото. Тя е на 2 години и не знае, че говори 3 езика. Аз уча с нея български. Това е нашият майчин език, той ни пази. Често това е истина, че често децата, понеже в Англия много децата, много голям процент са на смесени бракове, те говорят английски в семейството, но учат още 2 езика и те толкова малки, на 2-3 години, побивайки, те нямат идея, че могат да ги говорят тези езици, което е невероятно наистина. Но Дунав и Темза. Дядо е облечен в моряшка униформа, пита дали е озряло гроздето, баба намаля звука на радиото, чайник свири в топлата кухня, чува се смях, навътре има хора, влизам и не искам да се тръгна. Всъщност няма навътре. Има спирала на времето. В нея са детските ми обувки, мънички бели с кръщици, после са книгите и цветята, думите са по средата, жестови казвам на някого, че го обичам.
После се прибирам навътре по Гроздобе, на топло, до радиото, до смеха, до хората, до Дунава, до Темза, там където живея. Стихотворението, което ви казах, че ще го прочета, се казва "Погледна ли някой детето в очите?" То беше продиктувано от една песен, която се появила в YouTube от Ива Янкулова. И тая песен толкова ме впечатли, аз за един ден я слушах сигурно над 100 пъти. Невероятна песен, тя е посветена на Адмира и Бошко. Това са сараевските Ромео и Жулиета, които бяха убити на моста в Сараево. И 6 дена труповете лежаха на моста, за да бъдат изнесени, когато се разберат от сърбите, в крайна сметка на 6-я ден. Някаква много пократителна история, може да прочетете малко за нея, тя е много интересна история, която е жестока, естествено. Но тая песен тя се закотвила в нея. И аз написах стихотворението "Погледна ли някои децата в очите?" Сега ще го прочета. Войните са бизнес, човешки животи. Убиха ни Левски, убиха ни Ботев. Убиват и днес достойните хора, земята ни ври в кръв от терори. Земята се дави от болка и злоба. Полетата свои превръща в гробове. Майки оплакват своите рожби. Глобално се чувстваме жалки, нищожни. Отнети животи са цел и причина, моралът е спомен и сянка от минало. Солени сълзи по лицата се стичат, сърцата забравят какво е обичане. Омразата смуча от нашата същност, превръщани в кучета, сами се преглъщаме. Няма отвара и билки за щастие, куршумът е цел, битие и причастие. Избиват светини, изтребват икони, целта милиарди, дори и трилиони. Погледна ли някой детето в очите? Единствено там са красиви мечтите. И понеже да не завършваме така песимистично, и ще ви на финал да ви прочетем стихотворение за пенсионната реформа, което въпреки че стихотворението е хумористично, и то си носи трагедията. За пенсионната реформа. Представям си, когато остарея и памперсът е моето бельо, как ще работя още и ще пея с 4 диоптера стъкло. Ще имам и треперещо бастунче, което моята вяра ще крепи. От сутринта в работното костюмче ще съм машина просто за пари. Ще ме подпират младите колеги и памперса ще ми подменят те. Борба за пенсионните идеи, дори с вода в двете колене. Вива, управляващи камени! Очакват ме прекрасни старини. Едно сте вие, сини и червени, за пенсия и в гроба работи. Роди ми се дори идея. Вдигнете пенсионната черта. Не бива даром никой да живее. Достатъчен е хлебец и вода. Аз мисля с това да приключим, защото стиховете са много и ако вземем да ги четем, ще отидем другите, да. Ако ми